A vejce. Всички се създатели могат да се сгледат срещите на тренингите, които са обявени на цената, за да може по-подготвени, ако случайно се опитаме да обявим конкурентна среща, да не се чака много да бъде тази комплекс. Благодаря. Айде, НФ, дишай! Ице не давай ти минават гарда. Пази. Търси да се изправиш, Ице. Добре. Окей. Крака отгоре, добре. Избутай го сега. Добре, мани си ръцете. Добре, пак дишай спокойно. Добре върват неща. Добре, не давай да минава. Добре, халфгард. Добре, добре си там. Върни се в гартица. Много ви моля хората, които имат прави на първи ефектът, или седна, или публиката, за да може да се върне на състезанието. Всеки път това става тема на състезание. Айде път път да го направим различно, да направим екепа. Всички да гледате, на който да се виждат срещите, е хубава, голяма зала, който ни спортисти ще се върши на състезанието, да направим екепа. Бъдете част от състезанието. Благодаря много.